Здравейте всички! Напоследък получихме много въпроси за войната между Израел и Хамас, свързани с историята на Газа. Каква е връзката с всичко, което става днес? Да разгледаме библейската история от началото до сега. Представям ви няколко ключови момента за информация. В библейската история градът Газа всъщност е споменат много пъти. В еврейската Библия, а също и в Новия Завет. Много интересно, винаги е споменат за нещастие в негативна светлина. Да погледнем назад човешката история от библейско време, още от 2000-та, чак до 30-та година преди Христа, виждаме, че Газа беше отначало ханаанско селище, след което стана един от главните филистимски градове. Виждаме Самсон и други библейски герои да го посещават. Когато израелтяните, водени от Исус Навин, дойдоха в ханаанската земя от Египет, те покориха повечето територии, но Газа и някои други филистимски градове останаха непревзети и независими. Те продължаваха да атакуват Израел в продължение на по-голямата част от неговата история. Цялата околност на Газа през десетилетията и вековете преминаваше в ръцете на едни или други народи. По време на Римската империя, Газа е възстановена от римския генерал Помпей Магнус и 30 години преди рождението на Христа беше предадена под управлението на Ирод, велики, за когото ние четем в Новия Завет. В това време там живееше разнообразно население. Имаше гърци, римляни, евреи, египтяни, персийци и набатеи. Така че Газа по това време беше много интернационален град. В 70-та година след Христа, втория храм на Ирод е разрушен и на евреите е забранено да са в Иерусалим. Обаче им е позволено да са в останалата част на страната. В 132 до 135 година започва така нареченият втори бунт против римляните. Това беше събитие с огромно значение. В началото евреите имаха някои победи, но в последствие римляните върхлетяха с пълна сила и с 4 легиона потушиха еврейският бунт. И за отмъщение и унижение на евреите, римляните преминуваха цялата територия на Израел на Палестина, по името на заклетите врагове на евреите от миналото, филистимците. Това беше отново оскърбление за евреите. Тогава за първи път името Палестина беше използвано за обозначаване на цялата област. 135-136 година след Христос. Предвиждаме се от римския период до периода на Исляма. Исляма първо се появява в Газа през 634 година след Христос, когато Газа е обкръжена и превзета от ислямската армия. Газа остава предимно ислямска с много граждански войни през вековете. В 1517 година Отоманската империя, днешна Турция, също мюсюлманска империя, превзема цялата местност и града Газа. Тя господства на цялата територия и контролира град Газа през цялото време, чак до края на Първата световна война. По това време Британия превзема този район от отоманците, включително и града Газа. Искам да отделя малко повече време върху историята от Първата световна война до днес, включително и на няколко карти, защото това е много важно да го разберем. На 2 ноември 1917 британският външен министър лорд Артур Балфор дава изявление от британското правителство в Обществото на народите, което по-късно става известно като Организация на Обединените нации. Политическо изявление, което обявява, че Великобритания разглежда възможността за установяване на еврейска държава в британския мандат в Леванта, Средният изток. Виждате на картата, първоначално определената земя беше огромна. Тя включва целите територии на днешните Израел и на Йордания, част от днешния Египет и може би част от днешния Ирак. Декларацията на Балфор относно обещание за собствена територия на еврейския народ беше интернационално приета и включена в различни резолюции. Предвиждаме се оттам и само няколко години по-късно, през 1921, Британия решава да намали размера на територията, предназначена за еврейска държава, и я разделя на две през река Йордан.
днешна Йордания. Виждате на картата, че Обществото на народите, по-късно ООН, одобрява промените, които влизат в сила през 1923. Виждате, че всичко на изток от река Йордан става Йордания, а преди се е наричала Трансйордания. И земята на Израел, определена за еврейския народ, остава това, което виждате от лявата страна на картата. Сега, от 1923, Британия продължава все още да изпълнява своя мандат чрез Обединените нации. И в 1947, на същия исторически ден, следва Холокоста. На 29 ноември 1947 Обществото на народите гласува историческо решение и решава да раздели земята на Израел. На картата оранжевата част е арабската държава, която ще се присъедини към Трансйордания. Синьото е израелската държава. Интересното да видим, че сините части са частите от земята, която е необитаема. Търсавища, пустиня, неизползваема земя. Всичката добра земя е част от Трансйордания. Сега вижте, ако погледнете от лявата страна, ще видите, че град Газа беше определен за Трансйордания или арабската част от дяла. Еврейският народ прие разделението. Арабите абсолютно го отхвърлиха и всъщност 5 заобикалящи страни, съседни на Израел, обявиха война на младата еврейска държава. Британците се приготвяха да напуснат страната и в този преходен период, когато напускаха еврейското заселничество, чувайки заплахите от заобикалящите ги арабски страни, се приготвиха за война. На 15 май 1948 нашият министър-председател Давид Бен Гурион обяви страната Израел. Скоро след това, всъщност, веднага след това, 5 различни армии нахуха в Израел от всички страни и атакуваха младата държава. Обединените нации, които предполагаемо имаха някакви войски, искам да кажа, бяха набързо завладяни и започна вид оцеляваща война за малката еврейска държава, по-малко от 1 милион по това време. Обаче, след около година сражения евреите наделяха. И резултата може да видите на картата, че повечето от земята беше превзета от еврейския народ, имаше част от Трансйордания, която виждате определена, тази оранжевата, която принадлежеше на Йордания, Трансйорданското царство. И виждате червеното, което днес ние наричаме ивицата Газа. Ивицата Газа остана под египетски контрол. Придвижваме се сега до 1967 година. Това е времето на 6-дневната война. Сега важно е, че през ноември 1966 Египет и Сирия подписаха отбранителен договор и това беше ситуацията до 1967. Всъщност, предишната 1966 Египет и Сирия подписаха договор като отбранителен договор, че ще се отбраняват взаимно срещу израелската агресия. Сега, през май 1967 Египет решава да блокира Тиранския пролив. Това беше много важна търговска позиция за Израел. С това те обявиха внезапната война чудо. 6-дневната война. Младата държава Израел завладя целия Синайски полуостров, включително и ивицата Газа от Египет. Нашата войска завладя част от Трансйордания, от Йордания и част от Голанските височини от Сирия. Това смени напълно динамиката на района. От този момент, искам да кажа, ивицата Газа и град Газа останаха под контрола на Израел. Периода между 1967 и 1979 година беше драматичен по всеки един показател. След 6-дневната война, Израел се опитва да преговаря замяна на земя за мир с околните арабски нации. Те отказаха. Всъщност, през октомври 1973 година Сирия и Египет, съгласие с другите заобикалящи арабски нации, започва изненадваща война срещу Израел. Това стана най-светлият ден от годината в Израел. Денят на умилостивлението или Йом Кипур.
Израел даде много жертви. Изглеждаше много безнадежно в началото, но в последствие Израел отблъсна обикалящите го страни до границите, които сега виждате на картата. Впоследствие, през март 1979 година, лидерът на арабския свят и заклет враг на Израел, Египет, реши тогава да подпише мирен договор с Израел. Споразумението беше Израел да върне всичката земя, виждате полуостров Синай на картата на Египет, в замяна за мир. Израел беше решил да направи това и каза: ние ще дадем цялата земя, включително град Газа и ивицата Газа. Египтяните абсолютно отказаха да получат ивицата Газа обратно. И израелското правителство прие техния отказ. Ивицата Газа остана под контрол на Израел след подписването на мирния договор с Египет. Сега, от 1979 година до 2005 година имаше различни събития, които се случваха. Искам да кажа мирните споразумения от Осло през ранните 90-те. Израел се опита многократно да върне ивицата Газа обратно на Египет, но Египет отказваше отново и отново. 1995 година Израел и ООП, Организацията за освобождение на Палестина, до този момент терористична организация, подписаха в Осло споразумение, изискващо палестинска администрация на ивицата Газа, Западния бряг и град Йерихон. Тези споразумения бяха реализирани 1994 година. И така, сега израелските войски решиха да се оттеглят от Газа, оставяйки новата палестинска власт за национална охрана на палестинците да управлява и контролира град Газа и ивицата Газа. Всъщност, държавата на Израел осигури оръжие на палестинската власт да завърши работата. Така, това започва в 1994 година. Продължавайки този формиращ период в ивицата Газа между 2005 и 2007 година. В 2005 израелското правителство приложи окончателното си оттегляне от ивицата Газа. В този момент е важно да споменем, че повечето от контрола се върши от палестинската управа. Но имаше все още фермери в различни градчета и села от еврейско население, от евреи в ивицата Газа. Това беше времето за раздяла. Значи, че Израел изтегля всички войски и всички жители навън от ивицата Газа. В отговор на израелския окончателен акт, Египет наложи блокада на ивицата Газа и следвайки Израел направи същото. Това беше положението през този период за известно време. Нещо изключително важно се случи сред палестинския народ в 2006 и 2007 година. В 2006 година палестинското правителство проведе избори в парламента. В изборите ООП претърпя огромна и решителна загуба от Хамас, до тогава малка екстремистка ислямска група. От това последва в 2007 кървава война, в кървав конфликт. Хамас взе на сила, заграби контрол от палестинското правителство върху Газа и това е ситуацията от 2007 година насам. Така, в изборите Хамас всъщност победи с мнозинство, но насилствено преобърна ООП и взе пълен контрол над ивицата Газа 2007. В периода от тогава, 2007-2008, чак до 2023 до днешния ден, е имало многобройни жестоки атаки срещу израелски цивилни. Имаше директни терористични атаки, където отделни хора или фамилии бяха атакувани, а също различни жестоки ракетни атаки, изстрелвани от ивицата Газа до различни израелски градове и села, където имаше много ранени и много убити. Това се случваше, докато железния купол, противоракетната система на Израел, беше развита и приложена в действие. Такава беше ситуацията в последните 15 години. На 7 октомври тази година Хамас планира съгласувано нападение по земя, море и небе. Случи се на същата значима дата, както на Йом Кипур, деня на умилостивлението, като войната от 1973 година. Така че точно 50 години по-късно, на друг
празник за еврейския народ, великият последен ден от празника на шатрите. По времето на тази изненадваща атака, над 1400 израелци бяха зверски убити, деца, жени, възрастни хора. Повече от 200 души бяха отвлечени в ивицата Газа и много повече ранени. На другия ден Израел обяви война против Хамас за първи път. И това беше война за първи път обявена от войната на Йом Кипур през 1973 година. В последните 5 седмици ние видяхме израелската войска да превзема град Газа. Тази война не е срещу палестинския народ. Тя е срещу злия режим на Хамас. И това е целта на държавата Израел – да го премахне. Ето една интересна статистика. От 2001 година не е имало нито една единствена година без ракетни атаки срещу градовете и гражданите на Израел. Както виждате, има години с нарастващи напрежения и в отговор на тези нападения израелското правителство и израелската армия са отговаряли с кратки военни операции. Това, което виждате от дясната страна на таблото, е изключително интересно. Представете си, тази карта представлява времето, което имаш от момента, в който ракета е изстреляна, включващо времето, докато изтичаш до скривалището. Това е между 10 секунди и минута и половина. Така че това е реалността в Израел в последните 20 и няколко години. Така идваме до заключение. В късата история на ивицата Газа, това, което е важно за мен да спомена, че нито веднъж през целия този период военна операция не беше започната първоначално от Израел. Израел никога не е започвал конфликтите. Винаги се е започвало с ракети изстреляни към цивилни градове, селища и прочее в Израел. Сега, през целият този период, това е още един важен факт за мен да спомена, помощ и подпомагане се изпращаха от Израел до ивицата Газа и град Газа. Бърза помощ, операции, медицинско снабдяване, електричество от електрическите компании, вода, гориво и прочее. За нещастие сега виждаме, че много от това е било ползвано, злоупотребявано с него за изграждане на терористична инфраструктура, а не за развитието на хората в Газа. Това е истината, между другото, за милиардите долари, изпращани в ивицата Газа от Обединените нации, от Европа и от много места по света. Знаете ли, че много израелци ще ви кажат: ние искаме мир с палестинския народ. И можем лесно да си представим, ако Израел се разоръжи, това ще бъде неговото унищожение. Ако Хамас се разоръжи, може да има мир в тази част от света. Така че молете се за хората в Израел, молете се за хората в Газа. Ние сме в огромна нужда от Божията милост. Важно беше за нас да ви покажем малко от историята и как се озовахме в ситуацията, в която сме днес. Едно нещо последно, което искам да знаете, че преди 2005 имаше присъствие от последователи на Исус Христос от всички деноминации в град Газа и ивицата Газа. Всъщност имаше значителни общества. Те останаха през всичката тази бъркотия през 20 и ранния 21 век, когато Хамас дойде на власт. Те потискаха и унижаваха малкото останали християни там, или те биваха убивани. Все още има малко останали християнски вярващи в ивицата Газа, но те живеят под железния умрук на ислямското потисничество. С това, свободата на религия, свободата да прославяш твоя Бог, да го славиш според твоята вяра и качеството на живот като цяло за хората в Газа са поразени, откакто режимът на Хамас насилствено взе контрол в ивицата Газа.